сектор и журналистите, за да може действително да има подобни дискусии. За първи път, преди провеждането на избори, независимо дали те са местни, президентски или парламентарни, за първи път имаме такъв дебат, който вече се провокира в обществото. Защото винаги сме свидетели на дебат последствие, когато вече изборите се приключат. А днес може да се дадат подобни примери, компетентните органи да имат отношение и да се показва нетърпимост от всички демократично мислещи български граждани. Това, което аз ще направя като един кратък преглед на явлението купуване на гласове или на явлението на купуване на демокрация. Ако се върнем в годините назад, ще видим, че в началото на демократичните процеси подобен подход просто беше немислим. Той не беше спряган в политическото пространство, нямаше и подготовка от съответните политици да осъществяват и да търсят такава електронна подкрепа. Това, което обаче наблюдаваме през последните 15 години, това вече стана засилваща тенденция, която придоби изключително големи размери, като уродливо понятие за провеждане на избори. Разбира се, че до някъде всичко това опира и до законодателството, което имаше до преди година и половина-две. Няма да скрия от вас, че много беше полезно предложението, което беше направено от Френския културен институт с възможността да присъстват политици, да говорят за тяхното законодателство и за това, че всъщност ако държавата не се погрижи за субсидиите за парламентарно представените партии, те винаги ще изпадат в някаква зависимост от определени нечисти интереси. За мен е изключително важно, че това законодателство беше прието в първата половина на 2009 година и се даде възможност държавата да субсидира съответните политически формации, които да не търсят финансиране от определени физически или юридически лица. Казвам го това, защото в началото на учредяването и структурирането на политическа партия ГЕРБ, разбира се, че изборите, когато идват, те струват и определени финансови ресурси. Много е важно да има прозрачност в начина, по който се финансират определените партии. Начина, по който се прави мониторинг за кампанията, която се провежда. Защото това, което е заложено в закона, за предстоящите избори, говорим за 8 милиона местни избори, 2 милиона президентски. Общата сума е 10 милиона. Това, което обаче ще бъде извадено като финансов ресурс от много политически формации, ще се доближат, може би, до тези суми, но реално няма да бъдат отчетени по съответния прозрачен начин. Затова и смятам, че това, което беше инициирано преди парламентарните избори на Transparency International, имаше едно събиране, подобно, мисля, че беше точно в Радисън, където трябваше да бъде подписано от всички парламентарно кандидатстващи партии за съответният вод, който трябваше да получат от обществото. Тогава имаше две политически формации, които сложиха своите възражения и това не се състоя. Разбира се, че пороците, които има в законодателството и социалните проблеми, които има днес в обществото, също провокират за възможността и необходимата благоприятна среда за купуване на гласове. Защото знаете, че днес тези, които са с най-нисък социален статус, тези, които са неграмотни, те са най-податливи на подобни схеми, които винаги ще могат да доведат до определена изборна победа или до един недобър резултат, който всъщност няма да бъде в полза на демокрацията. Това, което наблюдаваме от анализа, който беше направен в Министерство на вътрешните работи от самото начало на
мандата на това правителство, е действително да видим какви са сигналите, които са постъпвали, какъв е анализът и какви са предприетите мерки, които трябва да бъдат набелязани. Това, което се очерта като рискови зони, това са малки населени места, които предимно са с определена икономическа насоченост, или малки населени места, които всъщност нямат никаква икономика, но паралелно с това могат да бъдат отчитани като положителни резултати в изборите, като спечелена община. Това, което беше констатирано, всичко това, което беше изведено като акценти и като мерки, говорим за криминални структури, които също се обвързваха с подобен подход, който успешно се реализира с съдействието и подкрепата на политическите формации през последните 15 години. Ако някой каже нещо по-различно, мисля, че ще бъде доста популистко. Това, което наблюдаваме в момента, е, че има активизиране и това, което е проведено като полицейски операции, свързано с лихварската дейност. Незаконната лихварска дейност, която се извършва предимно в тези райони, където говорим, има малка икономика, има нисък социален статус. Също така, в една част от заложните къщи, които също привеждат в такава зависимост гражданите, които са се обърнали към тях. Също така трябва да се има предвид, че в бедните общини, където няма икономика, където всъщност има голями миграционни процеси, наблюдаваме явление, което кмета или кметската власт се явява като основен работодател. Което означава, че всъщност пак има една зависимост за това дали ще си запазиш работното място, дали ще получаваш малкото, което държавата дава, което се реализира през определения кмет. Това, което също е част от тази престъпна дейност, също и от така наречените наркопласьори. Дори това, което беше предприето в последните няколко месеца, мога да кажа, че тази вечер имаше една реализация, която беше направена на вход за Пловдив, половин килограм хероин, които количества бяха предназначени за ромската махала Столипиново в Пловдив. Това също е един от вариантите за осигуряване на определен брой гласоподаватели. Има много сигнали, които в момента вече са постъпили и в МВР, и в ДАНС, и затова подписахме съвместна заповед за създаването на екипи, които да могат да координират съответните действия, да изчистваме и да работим по определени сигнали, като всичко това да бъде под прякото наблюдение на господаря на разследването, това е прокуратурата. Това, което също прави впечатление определен сигнал, по който работим в момента, че стигнат се до там, че учител е продал лични данни на ученици, които в момента са 11-ти клас, за да бъдат вписани в списъци по съответните избирателни подписи, които са необходими за регистрирането на определен кандидат, било този ученик, съветник или за кмет. Тези данни, които в момента само ги упоменавам, без да споменявам конкретни факти, на следващо място, се надявам, че в рамките на около една седмица ще бъде направена и насрещна проверка за всички тези списъци, които са дадени за съответни кандидати за регистрация. А вие бяхте и свидетели на това, което е свързано с съответните подписи, които се внасят като подписки от съответни политически формати, където дори имаше случаи, където има и мъртви души. Това, което е много важно и това, което също смятам, че беше направено като първи стъпки, това беше промяната на законодателството. Защото най-важно беше да бъде ограничен контролирания вод, който реално може да бъде осъществен точно в малките секции, където има гласоподаватели 50-100 човека, и където всъщност контролът може да бъде осъществен без абсолютно никакъв проблем, ако има такава нагласа или подобно въздействие върху съответните малки населени места. Това, което беше въведено като възможност, регламентирано с избирателния кодекс, това е, че вече има определени
знак, определен знак, който е идентичен за всички, и ако не бъде упоменат и сложен този знак, това означава, че всъщност бюлетината ще бъде недействителна. Защото на тези репортажи, които в момента видяхме, ние също сме предоставили 2008 година за един частичен вод с начина, по който се регулира и се контролира подобен изборен процес в малко населено място. Ние видяхме един обаче, можем да коментираме, да погледнем заедно и станем. Окей. Тогава всъщност контролиране вод осъществяваше с това, че определен човек поема ангажимента за 20-30 човека, които трябва да бъдат с чингелче. След това другите 20-30 човека трябва да бъдат с плюсче, другите трябва да бъдат с точка и така всъщност се осъществява така наречения контролиран вод. И това е много добре известно, за голямо съжаление, на всички партии, които са от доста отдавна в политическото пространство. И всъщност се стигна до там, че българските граждани днес вече започват да мислят колко ще бъде контролираният вод и колко ще бъде демократичният вод. Затова и смятам, че тези дискусии, то точно преди изборите, са много състоятелни и още веднъж искам да благодаря на всичко това, което се организира, защото миналата седмица имаше подобно мероприятие и в Пловдив, сега правим тук в Равица, защото тези теми трябва да провокират активна гражданска позиция. Каквито и мерки да се предприемат, аз съм убеден, че все пак някой ще успеят да се възползват от подобни схеми, които са налагани с години. Няма как да бъдат ликвидирани изведнъж и да променим менталитета, както на тези, които го правят и тези, които трябва да не го правят. Така че в тази посока смятам, че подобен дебат с конкретни примери могат да бъдат дискутирани и смятам, че след изборите е много важно да направим пак един преглед на всичко това, което е по самия изборен процес в деня на избори. И всичко това, което е успяло да се направи до тогава. Само мога да кажа, че на база репортажите, които излизат последните няколко седмици, за всеки един репортаж ние сме предприели действия, за да направим и съответните проверки и сме информирали съответните прокуратури по страната. Смятам, че това е също част от един комплексен подход и не смятам, че трябва винаги да прехвърляме отговорността само върху една контролна институция, която трябва да се грижи. Това е ангажимент на цялото общество и това е ангажимент на всички институции и преди всичко на всички политици, които участват в подобен изборен процес. Това, което също според мен е важно с тези примери, които са в годините назад, даряване на хранителни продукти, даряване на разни важни за съществуването и примерно предстоящата зима, изкарване на зимата от ниските социални слоеве на обществото. Има населени места, където за няколко кубика дърва са готови да дадат гласа си. Ето това е всъщност социалният проблем, който стои в държавата и това е на база последствията от икономическата криза и всичко това, което се е генерирало през последните 20 години преход. Надявам се, че с подобни дискусии няма да търсим нападките един към друг, а действително трябва да се обединим и да създадем тази координация и комуникация помежду ни, която действително да ограничи явлението купуване на гласове и не купуването на гласове да определя бъдещето, а всички граждани да имат правото да се възползват от конституционното право и да направят това, което е добре за съответната община и държавата като цяло. Това, което също е важно в този избирателен кодекс е, че се ликвидира една изключително порочна практика. В избори за местна власт да има населени места, където в изборния ден се отвояват гласоподавателите, съпоставимо с жителите, които живеят в дадено населено място. Смятам, че това също е една допълнителна справедлива правна норма, която ограничава хора, които всъщност не живеят, не плащат данъците си в дадена община, те да упражняват правото си на глас, защото това е развитието на общината и това е развитието на живеещите в общината. Нека тези, които живеят, които познават най-добре проблемите, те да могат да гласуват точно за
дадения достоен, почтен човек, който смята, че може да допринесе за развитието на общината. В голямата си част икономическите интереси винаги кореспондират до някъде и с формата и начина за купуване на гласове. Това, което в момента е хубаво да се предприеме, да има публичност на всички медийни излъчвания, на всички реклами, на всички клипове, които да бъдат публично известни преди провеждането на избори. И това да бъде един отворен процес на всички политически формати, които участват в избори. За да се знае, че даденото отразяване, то се намира на сайта на дадена политическа формация и е сключен определения договор. Защото изпадаме в ситуация, където виждаме за безвъзмездни дарения, което по закона няма как да се осъществи. Не може да ползваш дадена услуга без да си я заплатил. Така че в тази посока смятам, че трябва всичките да се обединим и тук може би медиите са тези, които трябва да бъдат най-сериозният коректив на всички политически формати и на всички, които работят. Виждам, че понеже има вече жестове, за което съм отнял може би доста от времето, запазвам си правото също да се включи в дискусията. Искам още веднъж да благодаря за това, че съм поканен да участвам, за това, че всъщност неправителствения сектор и фондацията Америка за България успяха да направят този форум и всички останали форуми, които до сега са проведени и всички видеоматериали, които са излъчени по националните.